Кафичке! Дай малко хапчета, че Не мога повече да ти дам. Първо си пиеш това метро. От другата ми взе много. Прекалено много. Значи семейство, роднини, моят живот и абсолютно всичко, което може да съществува в един живот. Според мен първата доза убива. Точно така. Първата доза убива човек. Защото ако не опиташ, няма да те убие. Опиташ и край. С една малка лъжичка така си копаш гробчето, копаш и един ден издъхваш. И това е. А ние сме млади. Искам да го спра, обаче самата психика ми е там, на едно место. Само за гадната друга си мисля. Целият живот ми се другата. Роднините, семейството, приятелите, местото в обществото. Всичко това. Вече се чувствам отхвърлен. Ако знаех какво, никога не бих започнал. Ставам сутринта. Първото нещо, което ми е да излъжа по някакъв си начин родителите си да ми дадат 15-20 лева. Лъжа ги за лекарства, че имам да връщам. След като се набавя с парите, отивам, закупувам си една доза. След като купувам дозата, употребявам я и почвам да мисля откъде да изкарам пари, за да взема следващата. Да се подсигуря, за да не страдам. Да си зависим от това, като станеш сутрин и първата мисъл ти е откъде да си намериш дозата. И после вече мислиш за другите неща. Не седим като нормални хора да отидем на кафе, а ние всеки ден ставаме сутрин мислени откъде да си набавиме дозата. Как да намерим пари за хероин и откъде да се здобиме с него. Със ставането първо се почва пари откъде да се намерят. От родителите, ако не от родителите, нещо кражба, нещо това. И чак тогава вече, като си набавиш дозата и вече тогава чак почваш да мислиш и за ядене, и за всичко, и за храна, и това е. Гледаш да излъжеш, да вземеш от някъде някакви пари, да идеш и да се надрусаш. Това е еднообразие. Просто до такава степен те депресира, че ти да си сложиш край на живота. Просто живота ти се обръща с краката нагоре, в буквалния смисъл на думата. Докато се усетиш, годините летат, като си под въздействието на наркотик, годините летат неусетно. Днеска, утре, месец, два, три, стават половин година, една, две и така нататък. И вече си в потока, имаш изразена и психическа, и физическа зависимост и става много лошо. Семейството излъга вече развалина за мен семейството е. Всички си отхвърлил
с никой не общуваш. Те по някакъв начин се опитаха да ми помогат. Даже се надяваха и те след затвора да стана съвсем друг човек, но явно и те са... Я тех си им фърлял пясък в очите, но... Положението ми е трагично. Ослабнах с 16-17 кг. Нашите са пред изкукуригване в буквален смисъл на думата. Не знаят какво става и двамата. Майка ми е инвалид. Тя жената и без това не е добре със здравето. Баща ми работи като луд на две места. Човека едва свързва на двата края. Второто ми постъпване в затвора почина брат ми, който и той взимаше хероин. Той е 84-ти набор, аз съм 84 години по-малко от мен. И почина точно на 17 януари, сега 2006 година, точно на имения си ден, на Антонов ден. Излезъл, отишъл, купил си хероин, почерпил там първо някакви си приятели и си купил хероин. И към 12 часа се прибрал в нас и седнал в хола така на земята, сварил си е и си бил хероин, един пакет си е бил и един е бил до него оставен. С капачки си бил вързал ръката, само това знам. Беше ми той от притеснение по брат ми, защото той беше превързан към брат ми. И той от притеснение и той почина. Получи удари, почина на място и това. Семейството ми се разби цялото заради хероина. Ти искаш на 5 минути хапчета. Добре, да се мъча в кревата. Ами това е абстиненция, тя трябва да се преживее. И добре, едно-две хапче не може да Не минеш. мога да ти дам абсолютно нищо. Без след... Стави кръст, всичко да боли. Умирам от болка. Като съм в абстиненция, пота се, лошо ми е, повръщам, корем ме боли, не ме свърта на едно място. Абстиненциите са нетърпими. През деня някак си ще ги изкараш. Вечерта като дойде просто започва болки из цялото тяло, които си ги търпел цел ден, обаче вече се примирява с болката. Започват тия болки, съклет те фаща, главата те боли, адските цепи, всичко стави, костния мозък, имаш чувство, че ще се пръсне мозъка. Нервната система не ти издържа, просто си способен не да убиеш един човек, ими 10 мола, ако имаш пистолет, ще гръмнеш и 10. Ако ти казвате гръмни ги тия 10-та, ще ти дадем една доза, нищо чудно и да има много хора, които са способни и на това. Просто като си абстинентен не се съобразяваш с никой. Когато съм в абстиненция, съм готов да открадна, да измама всеки един, родители, братя, сестри, никой не признаваш тогава. Просто не сме реални хора. И не мислим като реални хора, мислим като... Не знам като какво мисля, не мога да кажа аз това. Не мога да преодоля психическата абстиненция. Това остава за цял живот. Тя не мога да измениш, не мога да изтриеш от мозъка. Доколкото физически такива крака ли ще болят, дробове или глава, това ще мине за една седмица и нищо, но психиката не може да се измие за цял живот. Имало е на моменти, в които при тежки абстиненции, нали, виждам вече, че изход нямам, не мога да се справя, правя опити много, за да го спирам, не успявам. И по няколко път съм си мислил, че губа вече смисъл за живота и предпочитам да се самоубия, отколкото да живея този живот, който е с наркотика, с хероина. Жална картина. Размазваш се, просто не знаеш къде се намираш. Ако те види някой от вашите или от обществото, те сочат с пръст, викат, виж го, този наркоман, на какво прилича това, това. И то до някъде са си прави хората.
То колко хора си отидоха. Най-добрият ми приятел, където с него започнах, бяхме на лечение във Варна и оттам си тръгнах от болницата. Бяхме преди мой познат и той там имаше роднини в Балчик. И отиде до Балчик да вземе пари там, уж нещо за лечение му трябваше и не се върна там в апартамента. И го бяха намери на другия ден, починал в един подлез от свръхдоза. От свръхдоза, от други работи или пък под въздействието на хероин падат от покриви на сгради, от къщи и долу травмите умират или по-късно в болницата. По някой път се страхувам от смъртта, по някой път не. Правил съм 2 пъти опит да се самоубия. Още бяха живи брат ми и баща ми. Обаче ме спасиха да не се самоубивам там. Първи път се опитах да се обеса и едно момче отреза въжето. И така втори път се опитах да се бия свръхдоза, обаче не беше толкова силен хероина и нищо не ми стана, само заспах. 3 човека си отидоха заради дрогата, с които по цял ден сме били заедно. Даже единият ми приятел, когато беше починал, аз бях в Италия, майка ми изпрати писмо в затвора и плаках като дете. И си мислех, когато изляза повече, никога няма да го пипна това, обаче пак същата история. Когато започнах още при първите ми друсания с един мой приятел много близък, с който съм израснал, значи отидохме на нашето село, взехме си 2 десетки, тогава, когато започнах, 2 десетки бяха много. Отидохме на нашето село, би си той повече, отколкото мисля, че ще издържи. Предозира, аз не знаех какво да правя, защото бях тогава малък, не знаех за какво стана въпрос. Бутам го. Отваря очите, обаче не мога да кажа една дума. Това гърчове или са, аз не знам какво беше. Не мога, лазеше по земята, само викаше. Просто беше сигурно от тази другата го беше изморил до край, вече сигурно последни сили отделяше от него и не знам как не можа да му помогна, защото и аз тогава не знаех. Оплашен, малък. Момчето умря в страшни мъки. Веднага за София заминах, след няколко дена след погребението на момчето. И изплашен, викам край, това няма никога да го повторя. Дрогата, каква дрога? Това са глупости, обаче след 3 месеца отново същата игра. Връщам се тук и съм забравил и момчето и всички. И пак започвам да се друсам, все едно нищо не се е случило. Любов няма. Любовта е отдавна излетяла.
за нас. Ние едва ли някой се сеща наркоман за момиче, за такива трайни връзки. Трябва да не си ангажиран с наркотиците. С наркотиците по принцип. Да водиш някакъв такъв живот пълноценен. Ако не е хероина, проблеми няма да имам други. Имал съм, преди да се продърсвам, имах и кола, от всичко бях задоволен. Може би и от това почнах. От нищо не съм лишаван. Всичко ми е било наготово вкъщи. Нямам приятел. Защото главно се интересувам от хероина и просто не се сещам. Влече ме хероина, не ме влече. Чрез хероина се губи всяка смисъл за живота, всичко друго, освен да мисля за хероин. Може би до сега ще да съм създал семейство с добра работа, която си имах. В момента щех да живея в различен апартамент, не в какъвто е в момента целият опразнен с едно легло вътре. Няма да е тая мизерия, просто като всеки един нормален човек, който не е опитвал никога хероин. Имал съм и гаджета, обаче сега нямам време за такова. Не, че нямам време, ами гледам първо си набавя дозата, да такова, само в това ми е кълса, като друсна. Как се казва? Чакай, ще се удариш, чакай. Майка моя. Стига. Не ги чувстваш ли какво? Колко време, какво не ми мина през главата, бе? В кого ли навехте? Какво говориш така? 7-8 години над. А на колко си години? 28. Един път вземеш, мине се една-две седмици, вземеш още един път и докато се усетиш вече кръговрат. Ти пак си в играта, пак влизаш в нещата и ти си усещаш, че такова, обаче се самозалъгаш, си казваш, не съм се закачил още, аз това го спрех за толкова време, сега имам толкова голема пауза, сега тук, че се закача за 5 минути, за 5 взимания и така се самозалъгваш просто. В Италия ме изпращаха, в затвора лежах и там. 6 месеца за кражби. 6 месеца бех чист и като излезнах от затвора една седмица и изкарах чист и пак почнах да взимам дрога и прибрах се вече тук в България се прибрах и оттам пак се започна. През тия 6 години имам ремисии, бил съм 2 пъти в Суходол, в Кърджали съм ходил, имам ремисии по 6 месеца. Обаче като се върна тук пак в тази среда и пак почвам старата песен на Новогаз. Пак се започва с хероин. Предпочитам да съм беден до края на живота си, обаче да не съм зависим. Да съм чист. Да не взимам наркотици и да си гледам живота напред.
последствията са... Какви са? Затвора или гроба. Това е, общо взето. Не повече от 2-3 години си давам живот. Защото ако имам постоянно пари, ще взимам на ден най-малко по 6-7 пъти. Хероин венозно, но това е лошо. Толерансът настъпва неусетно, качвам дозата и в момента съм на голема доза. Аз съм 49 кила, 50 кила съм. Това е просто много кофти. И някой път ще ми е за последно боцкане. А имам желание за живот. Аз съм на 23 години. Живота то първо е пред мен. Значи и моят живот мога да кажа, че е пълен ад. Ами хероина води до две неща. Или до гроба, или до затвора. Тежко е. Да си наркоман е най-тежкото нещо, което може да се случи на един човек. Едно е, че болките, които изпитваш като си абстинентен, другото е, че си неприятностите с семейството, имаш хепатит, развиваш. Ако сега как сме ние на това положение от 6 години до 2-3 години, ако не спреме, ще заминеме, ще си отидеме. Хероина ми отне много неща. Най-скъпото нещо ми отне доверието в родителите и в тези, които ми бяха приятели или поне се представяха за такива. И най-вече здравето. Съсипа ми здравето. Ако мога да си променя живота, бих върнал първо брат ми и баща ми от ония свят. За да съберем пак цялото семейство. И никога не бих последнал към хероина. Според мен първата доза убива. Точно така, първата доза убива човек. Защото ако не опиташ, няма да те убие. Опиташ и край.